Здравейте, хора! Извинявам се, че не снимах, но просто бях много болен. Ай, телефона ми беше на поправка. Затова ще получим нов... как да кажа... ще има нов канал. Това ще бъде в новия канал. Понякога може да снимам и на стария, но това е новия. И нека да създадем нов свят. И той ще бъде за мои приятели. Той ще се казва Ще бъде Survival. Навсякъде ще бъде Add server. И това ще всичко главно. Главно е. Така, Add server. Окей. Какъв е проблемът това да ни Ще бъде с. Навсякъде с. Не. Първо ще е с. Тук ще е с. А пък отначало ще е. Окей. И го създаваме. Готино място, честно да кажа. Пишете отдолу в коментарите някой да ми даде своя номер и да говоря с него. Може да играем заедно и ще снимам, за да стане по-интересно. Защото сега няма с кого да снимам. Моите приятели се викат: добре, днес ще звънна. Ама, не звънят. Това пещеричка. На мен е трудността на какво ми е. На 0. После ще я разгледам. Сега нека да съберем дървце. И да, както казах, ще ви вълна. Моя номер ще го казвам бавно. 0 8 7 2 8 0 7 4 2. Това е. Ако искате да се свържете с мен, това е телефона. Но, като ви покажа света, може... Не знам какво ще не мога да го кажа. Ще говориме. Може и да е с писане, но мисля, че ще мога да уреда да... Можем да си говориме. А не да си пише на мен нон-стоп, но... Все пак важното е... Ако искате и вие може да снимате. Не е проблем. Това е тая дупка. Това е равин. Шегувам се. Това не е равин. Това е. Не. Ако беше по-дълбоко, щеше да е равин, ама. То е много малко дълбоко. По-скоро плитко. Как ще да се хвърля. И така, отново се извинявам, че не снимах, но ако не сте чули от началото, бях болен и разбрах. Понякога, когато снимах с мама, видяхте как изведнъж спира клипа и изведнъж започва пак клипа. Това беше поради простата причина, че не знаех, че мога да снимам само по 15 минутки. И аз снимах по повече. По 23, да речем.
И това беше малък проблем и трябваше да го нарежа на две. Нарязах го все пак, ама не беше много добра идея. Но все пак всеки човек има право на грешка. Естествено, ако не искате, няма да снимам. Снимам само който пожелае. Ако искате, ще създадем свят, в който само ние да се играем, в този ще снимам с който намеря. Ако искате, казвайте. Коментарите са всичко. Само ми пишете. И ще събера и това дърво и не мисля повече да събирам. Е така. 25. Да не огрифваме всичко. О, но там има тикви, което ми харесва. От една страна. Между другото, ако не знаете, като си сложите на главата тиква, спазите от ендермените или от зомбите. Не си спомням точно кое. Но спазите от тях. И това е плюс. Но жалко, че тиквата не е броня. Аз ще взема две, за всеки случай. И едната ще оставям. Обаче сега ще си я махна. Ой. Тук и аз мисля, че има село, но не знам къде точно. В принцип тиквите са знак за село. В един мой свят до такова дърво имаше село. Но на много места има такива дървета и не има. Селото трябваше да е близко. И това. Колко време стана клипа? 7:33, добре, стигаме назад. Не знам в колко ще се качи, в момента е 6:35. Не знам, ще се качи сигурно към 7 този клип. Аз съм на линия до 6-7 часа. Защото към 8 вече си имам и аз задачи. Не ми звънете, аз съм на занимална от 5, от 8:03. От 8:03 до... Не ми звънете от... Чакайте да ви кажа. От 7 до 5:30. След това може да ми звъните. Само това е през седмицата, през почивните дни. Може. Аз много се отдалечих от спална. Искам да съм близо до спална. Защото трябва да съм близо до спална. Извинявам се за странични шумове, ако ги чувате въобще. Да. Тук някъде спална. Тук ще направя някаква пролога. Чакайте, всъщност... Знаете ли какво? Имаме малко дърт за първата вечер. Знам, че е малко смешно, обаче ще имаме такъв дърт. Защото не ми се било още от първата вечер. Дървото. Моля ви се, не ми се смейте, но...
какво от това? Че имаме така къща, ще направим по-готина. Много по-готина, но това е само за сега. Ако не сте разбрали. Но мисля, че го казах ясно. По-ясно това не мога да покажа. Ето тук. Ето това. Ще се случи петта. И това ще трябва да изчупим. Използваме това, защото иначе могат да влезат пайци или малко клъмчета. Аз това въобще не ми е сега да се разправя. Тук ще се обирам пръст. Тук. Това, че с тъмняна не е проблем, защото сме на мисъл. И това въобще не е проблем. Тук ще сега. Окей. Нека да влезем в къщата. Ето тук ще се платим. Така. Ето преработим само до 20. Трепетата. Едно лекло. Хаос. Това 3 минутки бързо трябва да направим. Правя един workbench. Не, това няма да ми стигне. Това значи ще е епизода. Това беше от мен Емо и чао!